През настоящата 2024 Volkswagen ни предоставя фейслиф на легендарния Golf и какво не бива да липсва в подобна ситуация. Да, точно така. Разбира се, обновяване също и на спортната му версия. Имам удоволствието да кажа още сега добре дошъл на Golf 8 GTI Facelift. Логично, започваме както винаги най-отпред. Само да уточня, че тук си говорим само за GTI, а не за Golf 8 по принцип. За него имаме отделно видео в нашия канал. Сега ще стартираме с тези три симпатични букви тук. Бихме могли да наречем автомобила спортният Golf. Съвсем естествено той се нуждае от атлетична визия. На първа линия така наречената GTX предница, характерната престилка, която получават GT моделите като GTI и GTE. Към това добавяме добре осветеното лого на Volkswagen. Вероятно вече чухте, че това се предлага за първи път от Volkswagen в Европа, а нещо, което никога не бива да липсва при спортен модел GTI, това са червените апликации. Макар че тук самият демонстрационен автомобил си е червен, но тази декоративна лайсна се разпознава все още доста добре, както и логото GTI отново в червено. Да минем сега леко в страни, където виждаме още едно лого, леко изместено назад върху вратата, а преди това се намираше малко по-напред върху калника. Слизаме един етаж по-надолу и отново се натъкваме на червената гама при спирачните апарати, но не това е темата. А тук обръщаме внимание на тези 19-цолови джанти, които представляват реплика и своеобразно прекланяне пред джантите на Golf GTI 6, интерпретирани днес умело в съвременна форма. И в случай, че не сте го познали по логото, няма как да го объркате ниско-долу, като се загледате в накрайниците на ауспуховата уредба. Както е характерно при GTI, имаме по една тръба от всяка страна и като почукам върху нея се убеждавам, че си е истинска, а не просто симулирана. Както често се случва напоследък, това определено ми харесва. Би било още по-добре, ако звукът е подобаващ, но това ще може да проверим на по-късен етап. Но преди това няколко думи за задните светлини. В случая са монтирани IQ светлини, това е най-върху изпълнение, което Volkswagen предлага за Golf 8 Facelift. И преди да си качим няколко думи за багажника, тъй като GTI се предлага само в тази компактна версия, не и като вариант, тук разполагаме между 381, но максимални 1237 литра обем. Вече мога да ви приветствам отново в купето на Golf 8 GTI Facelift. Идеята е сега накратко да се спрем на детайлите, които отличава този GTI от обикновения в кавички Golf 8. Нека започнем с седалките. Разбира се, те разполагат малко под подглавника с извезано характерно GTI лого. Освен това, те осигуряват значително по-масивна странична опора. Това веднага се забелязва. Допълнително имаме декоративни лайсни с карбонова визия, алтернативно и срещу доплащане, поне при GTI, могат да бъдат поръчени също и от истински карбон. Всичко това прави атмосферата една идея по-спортна, по-атлетична. Освен това, поне за мен, изглежда доста по-добре. Какво друго можем да отбележим тук? Повсеместни шевове в контрастни цветове, класически GTI материали. Този волан вече с физически бутони ни е познат от Golf 8 Facelift, също както и MEB4 Infotainment System. Който се интересува от повече детайли по тези теми, препоръчвам да види също така и нашето видео за конвенционалният Golf 8 Facelift. И сега нека се върнем към двигателя на новия Golf 8 GTI и по-конкретно към неговата мощност. Естествено, запазен е дволитровия 4-цилиндров турбоагрегат, какъвто имаше също и преди в Golf 8 GTI. Но сега от Volkswagen ни черпят с 20 допълнителни конски сили, така че под капака му вече има 265 коня на място на досегашните 245. Иначе предното задвижване се запазва. Задвижване 4x4 си остава запазена територия на Golf R. Съществува също така още един Golf GTI Club Sport, или по-скоро ще продължи да съществува, но при него ще си останат досегашните 300 конски сили. Какво може да кажем по отношение на цените? Честно казано, за сега абсолютно нищо, защото от Volkswagen не обявяват все още такива. Това, което обаче знаем, е, че към момента GTI струва в Германия 40 905 евро в базовото си изпълнение. Предполагам, цената сега ще се получи малко по-висока. Не мога да
кажа точно с колко, но подозирам сума от около 45 000 евро като стартова цена. Подобни пари би следвало да се калкулират за този модел. Много повече в момента не можем да кажем. Надявам се автомобилът и видеото да са ви харесали. Ще се радваме да споделите в коментарите как ви допада новият фейслифт на Golf 8 GTI. Оставете ни лайк или се абонирайте. Ще се видим скоро отново в следващото ни видео. До тогава бъдете здрави и чао!